Предразположените към заболявания на горните дихателни пътища групи мога да ги разделя от гледна точка на хората, които не се занимават с медицина, на две групи. Здрави хора, рискови групи в здравите хора и рискови групи в хората с хронични заболявания. От здравите най-уязвими, естествено, са малките деца. Особено тези, които ходят в детски заведения, детски ясли, детски градини и в ранната училищна възраст. Тъй като детските колективи представляват един обмен на най-различни микроорганизми, а точно есента, и тъй като вече сме края на есента и началото на зимата, това е преходната част на преходния сезон, какъвто представлява есента, е времето, когато започват да циркулират най-различни причинители на дихателни инфекции, или както витиевато се казва на докторски език, респираторни инфекции. Също хората, които трайно се заседяват, най-вече хора на почтенна възраст, но също така и някои хора, които ежедневието им е свързано с продължителен престой в затворени, запрашени помещения. От групите с хронични заболявания, на първо място това са хората, които имат хронично заболяване на горните дихателни пътища. Това са носа и околоносните кухини и по-долните етажи, например хроничен тонзилит, т.е. хронични заболявания на сливиците. Едно състояние, което почти го нямам за заболяване, но половината хора почти пък го имат и всички, на които са извадени сливиците, това е слабост на гълтача, наречена хроничен фарингит, и хората с хроничен ларингит. Това пък е заболяване на гръкляна, най-вече най-известната изява, когато се засягат гласните гънки. Разбира се, има и някои хора с хронични заболявания на съседни и даже не толкова близки на горните дихателни пътища органи. Например, хората с гастрит, с рефлукс, т.е. връщане на стомашен сок през храмопровода, тъй като това състояние се отразява на качеството на лигависта на гълтача и горните дихателни пътища, и при определени условия, съчетавайки киселиното въздействие на стомашните сокове, давам го като пример за съседен и всъщност даже отдалечен орган, какъвто е стомаха, уврежда и без друго изключително финната и ранима дихателна лигавица на гръкляна и може да бъде предразполагащ фактор към развитието и на остро заболяване на ларингса. Да не говорим за заболяванията на белия дроб и бронхите, също съседен орган на горните дихателни пътища. Много често нещата са свързани, особено при малките деца и при по-възрастния контингент. Но аз като лекар мога да дам на родителите на малките пациенти, пък и на по-възрастните пациенти съвета да започнат на време имунопрофилактика. Какво значи имунопрофилактика? Това значи подготовка срещу определени, циркулиращи най-често през зимата вируси и бактерии, засягащи горните дихателни пътища. Най-известно в това отношение е имунизирането за грип, вакцинациите. Вие вярвате в ваксините? Ами аз като лекар вярвам в ваксините. Друг е въпроса в кои ваксини как и по какъв начин идват. Но когато нещата са изпипани, т.е. следват си алгоритъма, който трябва да се спазва, тогава нямаме притеснение. Защо? Например, ако се вакцинират подлежащите, или да ги наречем рискови контингенти, срещу заболяване от грип, с една ваксина, която струва там някакви левове, се предпазват от толкова много осложнения и след това скъпоструващо лечение, и най-вече, че някои от осложненията наистина могат да имат траен или пък дори да не е траен, но много тежък характер. И тук не са само за осложненията в моята област, ушино-носогастрична. Например, за грипа се знае, може да бъде засегнат сърдечния мускул, миокарда, другите
части на сърцето, може да има неврологични, много тежки осложнения. Да не говорим вече в областта на ушите и носа и гърлото, може да има трайни увреждания на слуха. Казвам ли, че грипът удря най-тежко в ушите? Не. В смисъл, той, че удря в ушите и удря той тежко. Той си кой грип? Да. Не. По принцип, вирусите на грипа имат склонност да увреждат най-малките кръвоносни съдове, като тези, които хранят, да речем, слуховия нерв. В това отношение, наистина, може да се достигне до трайно увреждане на слуха, включително и до много тежка загуба на слуха. Но всъщност има и доста по-сериозни осложнения от грипа, както почнах да ви говоря за увреждане на сърцето, на белия дроб, на неврологични осложнения, които могат да имат далеч по-сериозни последствия върху живота на пациента. Но това, слава Богу, са по-редки. Едно от честите осложнения на грипа наистина е увреждането на слуховия нерв. Друго, в областта на ушите, носа и гърлото осложнение, това са тежките ангини, които може да бъдат последствия от грип. Да не говорим за ларингитите, особено при малките деца, задушаващите ларингити с засягане и на по-долните етажи на дихателния път, така наречени стенозиращи ларинготрахеобронхити. Тази витиевата дума всъщност означава задушаващо възпаление на гръкляна, трахеята и бронхите при малките деца. Много драматично състояние. Така че ето смисълът човек да вакцинира примерно детето си за грип. Същото се отнася и за по-възрастните пациенти, особено за хронично болните пациенти.